Здравейте! Това е предаването Смяна на местата. Аз съм Даниела Среданова. Предстои да видите. Свежен Гладенов е актьор. Носител е на награда Аскер за водеща мъжка роля. Снима се в редица български и чуждестранни филмови продукции, а една от последните му роли е на Сава Панайотов в новия български сериал «Порталът». Даниел Цочев е актьор и певец. Участва в множество театрални постановки и филмови продукции. Носител е на награда Икар в категория «Най-добър дублаж». Влиза в ролята на Масларски в новия български сериал на БНТ «Порталът». По какъв начин през портала преминаваме във времето? По какъв начин през портала преминаваме във времето? Да, се движим във времето, напред-назад. Ами, точно така. През портала се движим във времето напред-назад. Или назад, или напред. 60 години назад, 60 години напред. Да, но какво има значение. Усещането? Има значение на къде си обърнат. Ако си обърнат с лице към портала и минеш през него, ти отиваш години напред. Но ако си обърнат с гръб към портала и влезеш в него, минаваш години назад. И какво е усещането на това преминаване? За мен лично е връщане всъщност, защото аз се върнах 79-та година и трябваше да изиграя образ, който е живял 79-та година. Така че за мен е връщане. Забава, забава. Ние артистите сме отворени към това да си фантазираме неща, достатъчно драматурги играем, които са някакъв измислен свят и някаква измислена приказка, така че изключително удоволствие беше да си представим, че сме някъде другаде и то в едно минало, което ти си по-млад. Знаеш ли социализма? Помниш ли? Естествено, че пак, има някакви спомени. Айде, 79-та не си спомням толкова, защото съм бил на 5 години. Аз ти казвам, че си млад. Но до 89-та да. Си беше също. Този онзи строй, в който аз израснах като дете, като ученик и... Аз бях първи курс, като смени, като падна Тодор Живков. Ако можехте да размените местата с героите си и да се върнете към 79-та година, когато всъщност се развива действието, какво от сегашното време бихте занесли там, бихте върнали в 79-та година? Замисляли ли сте се? Разбира се, всичко, което демокрацията ни донесе, нали, като положителна страна на нещата. Вече, може би, като свобода на изказа. На изказа можехме да видим вече другия свят, не само този, който е на нашата географска ширина. Свободата и така възможността да правиш малко повече от това, което искаш. Аз лично много не съм усетил промяната. Лошото на това време. Mm-hmm. Просто защото съм бил... Аз, когато се смени всичко, бях 9-ти клас. Не знам забраните как са ми действали. В смисъл такъв, аз съм си бил свободен и див и щастлив. В смисъл такъв... Да, знам, ти имаш едно славно минало. В смисъл такъв, че за мен... Не, то е след това. Разкажи ни малко за тези времена. Аз просто съм му разказвал някакви неща. Било е възможно вече, може би, да започнеш да правиш някакви неща. Още повече, аз съм бил точно 9-ти клас. Това е точно най-тинейджерството, най-така осъзнатото тинейджерство. И един такъв преход, той всъщност, то не стана свобода, а стана свободия. Имаше един период от 4-5 години, не знам колко време, в който всеки си правеше каквото иска и аз хванах точно този период в най-хубавите си години. На какво ги посвети? Какво правеше тогава? На глупости. Абсолютни глупости. Тоест минал си през периода на глупостите, като част от развитието, за да можеш да пробваш да експериментираш различни неща и да можеш да откриеш къде си и кое е твоето. Може би с времето това е донесло ползи в живота ми, разбира се. Но ако можех сега да се върна там, най-вероятно нямаше да ги правя всичките неща. Аз щях да бъда по-целенасочен, по-действащ на някъде в някаква посока, защото този период, за който казвам свободията, всъщност беше доста дълъг при мен. И той малко ме научи да не правя нищо. Да живея малко ден за ден, да живея ден за ден, да ме вълнува само какво ще пиеме, какво ще правиме, с кой ще бъдеме и така. И това след това, когато се осъзнах, нали, минаха години, в които да може това да се отърси от мене. Кое е това, което може да наложи такъв тип отърсване, казваш, когато се осъзнах? Защото за много млади хора, които в момента са на такъв етап, може би не са до края открили себе си, не са наясно какво точно искат от живота или пък не могат да направят избора между повече неща. Сега, при мен е нещо конкретно. При мен е вярата в Бога. Аз повярвах Господ, случиха се някакви събития и така. И това е, което промени изцяло мирогледа ми. И...
И въпреки това ми трябваха много години, за да разбера, че има и други неща. За да разбера, че човек може да си планува и че човек може да има цели и да ходи натам и така. Ти на съвсем млада възраст си открил връзката с Бог. Да, всъщност млад, да. На 18-19 години. Явно някакво травмиращо или тежко събитие си преживял. Понякога така човек крива връзката с Бог. Ами то е било, за момента е било някаква драма, но всичко е наред. В смисъл... Всичко е... За цялата история е това, че брат ми, аз имам брат и сестра, брат ми беше, може би, най-дивия в семейството, той скочи от петия етаж, жив и здрав е, сега нищо му няма, но тогава, като скочи от петия етаж, беше на ръба на смъртта, той повярва в Бога, още в болница започна да чете Библията, започна да след това да се срещат такива хора. И малко по малко преобърна цялото ни семейство, защото преди това ние бяхме доста разбито семейство. В смисъл разведени родители, всеки ходеше където си иска и правеше каквото си иска. Сестра ми бягаше от вкъщи, брат ми си живееше сам. Аз не се прибирах с дни и някакви такива. Но в последствие всичко това се обърна. Но в момента, в който сте успели като цяло семейството ви да минете през тази тежка ситуация и да видите, че някак си не сме сами, че има някаква сила повише от нас, която ни спасява. Дни над нас, това е все пак успокояващо. Да знаеш, че не всичко зависи от теб и че в някаква ситуация... Не, напротив, всичко зависи от теб. Така ли е? Да. Няма... Тоест, търсиш подкрепа, но си свършваш и твоята работа. Няма доказателство, че да легнеш така и ще ти се случат много неща. Вярвам, че всичко е предначертано и разбираш и ние сега тук си лежим и то си се случва. Няма такова нещо. Трябва да си се погрижиш, да си свършиш, да си напишеш домашното, пък оттам нататък... Нали, може да се надяваш на помощ. При теб, при мен, как протекаха тези младежки години? Естествено, без сътресения и революции, защото някак естествено, аз още в гимназията бях намерен от съученици, но в по-голям клас, които ме поканиха в един състав за художествено слово. Там се срещнахме с изкуството. Аз го харесах, то ме хареса. Как се забелязахте? Коя беше първата просто... среща? Първата среща... Какво беше първото изпълнение? Да, първото изпълнение. То беше състав за художествено слово. Вълчко Вълчешки, Плевен, читалище Лиляна Бардарова. Много добре си спомням. Греховната любов на Захари Зограф, примерно аз играх една от трите възрасти, така беше поставена в трите възрасти Захари Зограф. Но се усетихме там с изкуството, че си допадаме и естествено стигнах до Витис. И може би ако се върна през портала, пак бих избрал това. Може би бих добавил повече музика. Съжалявам, че родителите ми не са ме попитали дали искам да свиря на някакъв инструмент, защото... Усещаш го като загуба по някакъв начин. Да, по някакъв начин можех да стана един много добър музикант, но сега всички погледи са съсредоточени в сина ми, който е музикант, челист и е музика около нас. Аз също правя напоследък музикални спектакли, в които по някакъв начин допълвам това, което не съм тръгнал професионално да правя. Добре, а любовта... 79-та година, времето в което пребивавате в сериала. И сега, по различен начин ли се случва? Според мен това не може любовта да е различно. Винаги, да, любовта е винаги. Хората си любят и излюбват по един и същи начин. Това е човешко. Това не е времево. Няма различни характеристики любовта тогава от сега. Не знам. Аз и гледайки сериала и усеща се тази чистота, за която всички си спомнят. Чистота в човешките отношения, между другото. Има я, дори и там я има. Има и друга любов, която... Може би не е толкова чиста. Е по-меркантилна. Да, но тя е вечна, тя има и сега. Да, винаги може би имало и двата типа любов. Да, да. През годините. Винаги и тогава и сега има ключ от чужда стая, нали, за любов. А ако можехте пак да размените местата си и да вземете нещо от онова време и да го пренесете сега, какво би било това? Най-важното нещо. Не бих отлагал много неща, защото като че ли... Пак поради това е много важно, което казваш. Отлагането на сега, това да свършиш нещо това, важно. Това, да, поради, така, може би, ние забравяме, че всъщност разполагаме с днес. Това, което е било минало, то вече е минало. Това, което е бъдеще, не знаем няма докъде може да е до утре, не дай Боже. Или така. И трябва днес, това, което искаме и това, което смятаме, трябва да го свършим, защото после, това се опитам сега и на сина ми да обясня, направи го сега, защото после няма да имаш време. Добре.
Повечето родители обикновено учат децата си, внимавай сега от тук нататък какъв избор ще направиш, от това ще зависи твоето бъдеще. А много малко родители казват, не съсредоточи се на това тук и сега, защото да. От изборите, които правим сега, зависи по-нататък. Има нещо друго обаче. Аз също съм си мислил много пъти за пропуснатото време, за точно това, което той каза, че е трябвало още тогава да се хвана в ръце, да взема всичко от момента, за да това да ме ползва в последствие. Дори водейки този разговор се замислям така, пък не бих ли пропуснал много други неща. От щастливите моменти на безгрижие. Това си е част от развитието. Има хора, които са били тласкани, нали, да. работят и в един момент, като голямо съзнат човек, той вижда, че е пропуснал всичко и всъщност няма смисъл в никой не се знае кое е по-доброто. Може би по-доброто е човек да вземе и от двете. Да. Няма рецепта. Ако имаш, ще е много лесно. Така и всеки избор, когато печелиш, не знаеш какво губиш. И всеки избор е свързан с загубата на нещо. И този филм Портала, между другото, напоследък много ме замисля за тия неща. Аз и преди много съм си мислил, нали, да се връщам във времето, какво е това. Това ми е много интересна тема по принцип, да. И всеки път съм си мислил какво ще променя, какво ще така. И в същото време си давам сметка, добре де, аз откъде знам, като го променя това, какво ще стане нататък. Да. А живота ми както се е развил, нали, както го гледам в момента, аз в момента се занимавам с това, което наистина ми е най-интересно. Наистина ми е, ми е удоволствие да съм тук, където съм в момента, да правя това, което правя в момента. Аз ако променя нещо малко там някъде, може да тръгна в съвсем друга посока. Никой не знае. Много е важно да можем да си даваме сметка, когато сме направили един избор назад във времето. Неминуемо ние си мислим за това какво щеше да стане, ако бях избрал едно, друго или трето. Но в крайна сметка ние сме там, където сме, защото по някакъв начин сме избрали този път пред някакъв друг. Но никога не е късно, според мен, ако живеем с усещането, че някъде назад във времето нещо сме могли да направим или сме пропуснали, или сме тръгнали по някакъв път, някои от тези неща да ги свършим по-късно, да се върнем към нещо, което е било важно за нас в последствие. Ако не си минал през това, нямало е пък да стигнеш на мястото, в което си в момента. Някои идеи наистина също трябва да озреят, трябва да си го изживееш, някакъв етап от живота, да минеш през него. Дори неправенето на нещо също е много полезно, защото то ти дава възможност да намериш себе си. Много съм си мислил, ако се върна във времето, защото това винаги ми е било, ако се върна във времето и се срещна мене, какъв съвет бих си дал, какво бих си казал? И не мога да намеря отговор на това. Говориш за по-стара версия на теб и по-млада версия. И не мога да намеря, не мога да си кажа, добре, ще му кажа еди какво си. И така, защото... Съветвам те да седнеш на чашка с твоя биш и ще видиш как ще ти се отворят мислите и всичко. Като кажеш нещо, той може да тръгне в друга посока, може да тръгне в някакво... И не знам кое е точното, което можеш да посъветваш себе си в миналото. Няма, не знам какво е. Понякога си даваме сметка, примерно, решаваме, че нещо е било грешка в живота ни. Това трябва вече да е много осъзнато явно. Какво беше детството? Разкажи ми малко за детството. Аз също тръгвам от там. Аз имам по-голям брат, 13 години по-голям от мен. И всъщност и аз не съм си играл с него, защото 13 години разлика беше доста, докато аз прогледнах, както се казва, той се ожени и напусна. Но пък, за разлика от принципа, че винаги малки е по-гален и повече внимание, при мен като че ли беше обратното, аз трябваше да изкупувам грешките, които е правил брат ми, разбираш ли? Внимаваха родителите повече. Много внимаваше майка ми, особено ние бяхме трима мъже в къщата и майка ми и баща ми вече не са сред живите, Бог да ги прости, но тя беше тази, която всички ние мъже внимавахме и се грижахме за нея и тя ни командваше, директно мога да кажа. Аз трябваше да изправя всички грешки. И примерно мен не ми се разрешаваше да спортувам. Аз съм си криял екипите за баскетбол, за волейбол, за лека атлетика, което не беше нормално. Не съм карал колело в детството си. Това е много странно усещане, което имаме родителите. Майка ми смяташе, че ако карам колело, ще ме бутне нещо на улицата и край с реализацията на нейната мечта. Бог да я прости, слава Богу. Мисля, че доста неща от тези, които си пожелаваше за мен, приживе се сбъднаха и ги видя.
А как си го обясняваше ти това тогава, това нейно поведение? Защото родителите понякога живеем със страховете си, които имаме за децата и без да искаме или ги ограничаваме, или ги прехвърляме на тях. Да, ами аз си го обяснявах, защото ми се обясняваше. Ето, виж, брат, ти се грижаха да ти го обяснят. Аз мисля, че и сега с моята съпруга това ни е принципа с възпитанието на сина ни Филип. Само с говорене, с убеждаване, с обясняване. Не по старият макаренковски шамарен начин. И мисля, че това дава наистина по-трайни резултати в посока на това, което искаш ти. Колко е голям твой? Той е 12 годиш. Той е 12 годишен. Той е 12 годишен. Това дава вече много добри резултати, да се държиш с него като с възрастен човек, като с равен. И е много добре от една страна. В един момент обаче, когато те пораснат и когато са възпитавани по този начин, виждаш, че това, към което много си се стремял, да го отглеждаш либерално, да го направиш равен на теб, в един момент се обзавеждаш с един възрастен, който за всичко спори. И така възрастен, който си знае правата, има си мнение по всички въпроси и няма сила, която да го убеди вече в нещо, което ти искаш да се наложиш като родител. Така е. Така е. Да, казвали са ми, децата отвръщат с това, с което си ги възпитавал. Добре, че не съм го бил, защото в един момент той може да си връща с това. Наистина започнаха споровете, започнаха... Нали? Да, което в началото много им се радваш на тези трябва спорове. Трябва да го гледаш това нещо, защото е хубаво да, да не го мнение. Пречупиш. Да. Хем в един момент вече ти идва в повече. И виждаш как все повече не можеш да се наложиш за нищо. Така е. И трябва търпение. Всички ни приятели не съветват минали по този път търпение. Аз имам големи проблеми с моите деца, между другото. Не проблеми, в смисъл в... В кавички слагам проблеми, колко защото са те са на 10 и на 5 години. Но са адски непослушни. И много диви. Много в смисъл диви. Толкова диви, да, диви като... Като зверчета, просто са... Като баща си или като майка си? Като никой от двама. Като никой от двама. Да. В смисъл, пълни са живот, в най-хубавия смисъл на думата. Абсолютно всичко им е интересно. Абсолютно всичко ги разсейва и са любопитни и могат от тука да скочат там и да такова. В смисъл... Ай, сега ги остави да играят. Как си го обясняваш? Единственият шанс да те послушат за нещо е когато викнеш вече. Разбираш ли? То е... Много е странно. И аз наистина се чувствам недостатъчно мъдър за тяхното възпитание. Наистина се чувствам така. В някой път, нали, в повече случаи ги оставяме. В крайна сметка, нали, те са деца и такова. Говориме много с тях. Обясняваме каквото си искаме, обясняваме всичко, каквото знаеме, обясняваме. Те седат, правят се, че слушат в следващия момент. Виждаш, че край, няма никой. Продължават всичко. Всичко ти предстои, спокойно. Но... Аз лично се надявам, в крайна сметка, това говорене да остава и да се натрупва. То разбира се. Остава. Ти казваш две важни неща. Едното е, че това говорене, което казваш, то винаги остава, макар че в момента, когато го правиш, не си даваме сметка за това. Тоест, не виждаме веднага резултата от нашето приказване. Но когато, не дай си Боже, изпаднат в трудна ситуация или в ситуация, в която нямат отговор, се появява това гласче, което са чували. Аз го виждам това при Вяра, нали, предещаваме, тя е 10 годишна. Във къщи е много палва, много непослушна. Така. Обаче, като отида на друго място, всичко, което сме и говорили, сякаш тя го изпълнява. В един момент ще започнат хора, близки приятели, да ти казват и синът ти е страхотен и дъщеря ти е страхотна. Виж колко е възпитана, как добре се справя. Те са такива, да. Те са такива. И са много умни, слава Богу. Но просто са много живи. Но което ме радва, аз като преди да имам деца, едно от нещата, които си говорихме с Ани, викам, искам детето ми, защото аз съм по-бавен, по-меланхоличен, в смисъл, малко по-муден, малко по-етакия. И това винаги ме е дразнало в мене, а Ани също ми се е дразнала за тия неща. И винаги съм си мечтал за много палави деца, но послушни. Е, постигнал си. Хем палави, хем послушни. Виж обаче колко е интересно. Да, това много си мечтах. Обаче за послушни ще видиме. Хем палави, хем послушни. Как се случва това? И това е много интересно, защото парадоксално е посланието ти към тях. Аз искам хем да си палав, хем да си послушен. То не беше точно послушен думата, и как да знам? А добри. Защото аз искам да съм много палави, но добри. В смисъл, сърцето да е... Добри хора. Да. Това вече може да се съчетава. Това зависи от родителите.
Да. Да, другото, среда, което винаги съм си казвал, е, че както и да ги възпитавам, накрая ще станат като нас. Абсолютна да. Максима. Да. Но има и нещо друго, за което ти спомена като трудност. И аз, понеже си мисля, че много хора са поставени в такава ситуация в момента, това да имат усещане, че нали, децата са по-буйни, не могат да се справят, казваш, понякога се налага да викнеш, за да те чуят. И това, което може да се направи в такава ситуация е да поискаме съвет от тях, да ги помолиш за подкрепа или за помощ. Ако пробваш, ще видиш те с какво голямо желание ще откликнат на това, да ти съдействат за нещо. Ако отидеш и заявиш, че имаш трудност, ако щеш с това да си научиш текста за ролята или да влезеш в образа на героя или проблем с някой приятел или с колега или дори с майка им, имате някакъв спор, не можеш да разрешите някакъв проблем и ги помолиш за съдействие, ги попиташ те какво мислят, тогава ще чудиш и ще видиш колко много те са мъдри и това непослушание всъщност е техния начин да ти кажат, стига си ме учил, аз вече знам. И трябва да им позволиш да ти покажат какво знаят. Много често, когато ги поставиш в експертна позиция, те са изключително поласкани и с голяма радост и удоволствие се втурват до това да те научат и да ти помогнат. Има ли сте такива ситуации? Те обичат да се почувстват значимия. Ти по този начин го правиш. Да, защото те, видейки умни и интелигентни, те искат нещо да зависи от тях. Аз самия като малък, майка ми нещо като ми се е карала много. Не знам, защо си го спомням това, но си спомням, че съм бил голям инат. В смисъл, тя като ми се кара и аз казвам не, не, не. Ти си инат. И накрая тя се предава и казва, добре, кажи ми как да ти го кажа, че да ме чуеш. И аз започвам. Ми, нормално. Някакво е такова. Почвам аз да давам съвети и тогава вече всичко си идва на място. Когато отидеш при децата и им кажеш, знаеш ли, срещам трудност да ти обясна нещо. Дай ми да разбера какво се случва в момента. Можеш ли да ми кажеш какво ако направя ти, ще се почувстваш по-добре? Или дай ми да разбера с какво мога аз да съм ти полезен. И те тогава замлъкват и наистина се опитват започват да мислят. И тогава вече, когато обговориш техните желания, те са способни да чуят какво се опитваш да им кажеш. Но винаги трябва да започва с това. Кажи ми ти какво мислиш. Обясни ми ти тази ситуация, как я виждаш, какво се случва в момента. И тогава те правят интерпретация на ситуацията. Но в това забързано време, къде е време за това спокойно обясняване? И това много често те страдат точно от нашата динамика, от нашата изнервеност, сегашно ежедневие. Ако ги питаш тях, те искат по цял ден съм си вкъщи и по цял ден се занимавам с тях. И в крайна сметка чувството за вина, с което ние живеем, че не им отделяме достатъчно време, достатъчно внимание. И след което пък се втурваме, когато са пред нас, много набързо да им преподадем всичко важно, всичко ценно. Винаги смятаме, че нещо сме пропуснали и ако видим, че са склонни да чуят нещо, пък бързаме да им накажем все повече първо, второ, трето, нали, повече неща. И тогава те пък блокират и казват, моля ти се едно по едно, не дай всичко наведнъж. Децата искат грижи и обич. Това е. Слава Богу, знаят, че ги обичаме и това много ме радва. Защото това дава много сигурност между другото и стабилност. Да се показва. А те как ви подкрепят? Има ли ситуации, в които, да кажем, вие сте били в труден момент и сте усетили подкрепа от децата, желание така за съдействие, помощ? Все още сме на два крака, движим се. Няма такова. Това, което моите деца правят, е някой път, като има нещо такова, и те идват и те гушкат. Вяра, да речеме, тя е малко по-голяма. Някой път ни е казва, не правете така, правете еди как си. Мисля, чувстват се, хубаво е. Някой път тя се събира пари, някой път казва, нали, аз ще дам от моите пари за еди какво си, искам аз да купа на Йони, примерно, еди какво си. Но тази грижа, която вече могат да изпитват към по-малките, също е много така радостно нещо. Ето, примерно, моя Филип, който е все пак 12 годишен, но той от 10 е по-напред грамотен технически. Примерно, той е много по-бързо и по-добре се справя при монтаж на някакви видеоклипчета. Той самия снима филми и така. Неща, които аз не мога. И двамата с майка му много често се така молим за помощта му. Да прави с лекота.
това усещане да можеш да получиш подкрепа от тях, защото толкова много сме инвестирали все пак. Време, усилия, любов, искаме да ги направим добри хора и когато можем да усетим нещо, което да могат да ни върнат при в тази ситуация, която описваш, така да усетиш, че имат повече експертиза от теб. Да, тя е много... така, но най-много ни връщат с това да видим, че наистина неща, на които сме ги учили, възпитавали като чувствителност, като доброта, в даден момент ги виждаме. Са се получили. Те с това връщат най-вече. Това е най-голямото щастие. А какво е това да имат известни бащи, според вас? Те по какъв начин им се отразява? Не може да не им казват приятелите, гледах баща ти в този филм, гледах баща ти, особено при теб с Левски, сигурно. Много... След последното интервю, което бях отново в София, те си на къщата на село, където в пандемията се крием последната година. Скрити. Той казал, звездата ще се прибира ли днес от София? Баща звезда. Звездата ще се прибира. Е, така се чувства, обаче много ми се иска и мисля, че го има. По някакъв начин да го мотивирам да тръгне това благородно състезание на изява, защото той пак е в сферата на изкуството, само че с музиката чело. Благодарение на мама, на моята съпруга и негова майка Нели Бенова, която е неизчерпаем източник на хрумки за това, как двете им момчета да се изявяват заедно. Вече имаме две изпълнения, например. Освен това има един списък от песни, които трябва да научим и да се явим пред публика заедно като дует. Така, че... Това е страхотно да можеш да твориш, нали, да ги видиш пораснали до степен такава, че да можеш заедно с тях да твориш. Абсолютно. И да създаваш неща, абсолютно да правиш, да си партнираш с тях. Да. Това абсолютно е уникално усещане. Да. Аз се радвам, че въобще не мислят за тия неща. Но, примерно, на Вяра много пъти си казва, нали, баща ти, ма на нея изобщо ни пука за това. Тя си ме познава като баща и... Разбира се, ти си нейният татко, но гордее ли се? Сигурно се гордее с теб. Поне не показват такива неща, което е супер. Да, гордеят се, но не показват, което е хубаво. На какво искате да ги научите? Ти спомена, че искаш задължително да станат добри хора. Какви хора искате да ги направите, да ги сътворите? Защото това си е човекотворчество да отглеждаш дете. Все пак. За мен е много важно, извинявай, Дани. За мен е много важно да са наистина, в смисъл сърцата им да са добри. Аз така се изказвам. Сега това е... Ама това е много, някой би казал, какво значи сърцето и някакви такива неща. За мен сърцето е много важен орган. Аз в него влагам не е просто мускул, а вътрешността на един човек. Да са жалостиви, да са състрадателни, да могат да помагат. Да, което много ми се иска е да не се влияят от външните обстоятелства. Някой да дойде да им каже това, онова, и те да се влияят. Не, да имат собствени устои, собствено мнение, собствени устои в това, кои са те, в това, кои... Какво искат да постигнат. Да, от себе си да изхождат, а не да се влияят от времето и ситуациите. Защото за мен това е важно, не знам. Да знаеш кой си, какво искаш, към какво се стремиш, да стоиш стабилно, да не те лашка всичко, което... Да, да ти каже скача и ти да скочиш, просто защото той ти го е казал, а да кажеш защо да скоча. Това е трудното и да можеш, нали, хем да си стабилен, нали, да можеш така да остилираш между това, хем да си стабилен, хем да можеш да отчиташ промените в реалността и да си адекватен на реалността, нали, да не си пък ригиден. Да. И това умение е много трудно да го усвоиш, да го предадеш. А ти? Ние знаем, че че примерът е най-важен. Това, на което ние държим, това, което ние харесваме, то се предава в него. Тоест, освен тази чувствителност, която има той, да се запази, много ни се иска и вече виждаме резултати, да оценява красивото. Да има вкус. Това пак е много полезно. Да има мярка за нещата. Защото красотата и чувството за мярка, те са навсякъде около нас, във всеки един момент, независимо какво правим. Тоест, това е много важно да го има един човек. А особено едно дете, което да расте с това и след това да тръгне да го търси и само. В допълнение на това, което казваш за красотата, когато я търсим, ние я ценим, ние я пазим и тогава много внимаваме, оценяваме усилията на другите. Когато ценим красивото, оценяваме усилията на предишните поколения, на всичко, което е създадено и в изкуството, и в всяка една друга сфера. Да. Имаме тази способност да ценим чуждия труд и чуждото творчество, което наистина ти прави чест, че се опитваш да
ви прави чест на съпругата ви, какво ни коства, да, на нас и тогава го уважаваме да го и в другия. Разбира се, се стараем полека, това е малко следващ процес и да бъде непримирим към нещата, които смята, че не са редни. Да не стои в една това такава е спокойна, заспала да. Позиция, застинала. Да, не бива. Не бива. Как го учиш да си отстоява това, което иска? По какъв начин? Защото има различни начини да отстояваш това, което искаш и как да оцелиш този баланс, да не си нахален, а пък да не си плах. Да, и да не си назидателен. Да, не си назидателен. Да, да. Ето, скоро му обяснявах какво е да имаш воля. Казвам, Филип, воля е тогава, когато нещо не ти се прави, но въпреки това ти успяваш да си наложиш и го правиш. Защото аз в последствие много от съветите на моя професор Гриша Островски в ВИТИС и той примерно казваше, че човек гради истинското си самочувствие, ако може да командва себе си. Ето тук влиза и волята. Аз ти благодаря за този съвет, който каза от Гришата да. Островски, защото... Това е реалното самочувствие. Да. Не какъв искам, аз искам да съм като еди кой си. Да, да можем да си даваме сметка и да го предаваме и на децата си. Да. Разбира се това, че можем да променим само себе си и само това, което зависи от нас, това, над което ние имаме контрол. Ние нямаме контрол над поведението на другите хора и не можем да изискваме от тях или да казваме те как трябва да се държат, те какво трябва да направят. Това е сигурна рецепта за нещастие. По-скоро, в момента, в който си дадеш сметка, че имаш контрол само на това как ти възприемаш нещата, имаме контрол само на това какво е това, което избираме ние да правим, тогава наистина сме по-спокойни и по-щастливи. Все пак трябва да имаме и едно мнение за средата, защото пак ние ще цитирам да Гришата. Мнение. Така Гришата е. Казваше, когато се съберат много хора, не е номера всеки да покаже колко е луд, а да намерят общи неща, които да ги обединят. Така и тогава е. Ти вече не може да не коментираш другия, ако той пречи на цялото. Съгласна съм, аз нямам предвид да не го коментираш, ти можеш да коментираш да и то в, точно в да. Коментарите и в разговорите се изчистват нещата. Да. Въпросът е, че понякога, когато не сме научени на това, което ти обясни за волята и за това, че в крайна сметка от нас зависи каква интерпретация на събитията ще дадем, тогава много често ние се сърдим на другите хора и сме нещастни от това, че не можем да ги променим. Примерно, че не можем да променим някого, да. А то не е под нашата власт, ако другия човек не иска да се промени или не е осъзнал за себе си, че трябва да направи едно или друго нещо, няма как ние да сме зависими. Разбира толкова се. От това другия какво прави. Това е да, думата. Не, да, сила, не бива не, да сме не може, толкова да. Зависими от другите. Това исках да, да кажа. Да, това е едно от нещата, които се опитвам винаги да правя, че не... съдбата ми не зависи от това, какво идва до мене. В смисъл да. Отвънка. А зависи от това как аз реагирам на него. Интерпретацията, която имаме за събитията, тя е която ни дава сила да продължим, ако е тежък момента. И това с волята е много хубаво. Аз... Харесва ти, нали? Това с волята е много хубаво. Това е едно от нещата, които ми отне толкова време, нали, в моя процес на промяна там, като малък беше, че трябваше да си наложа вече волево е така, да. Да права нещо. Да. Защото много дълго, много дълъг период от живота си, нали, специално за тази възраст, 5-6 години е много дълъг период. Той даже по-малко е бил, но за мен ми се струва. Да се възпитаваш това, да не правиш нищо, след това е много трудно и много воля изисква да се възпиташ в обратното и даже не мисля, че съм успял още. Да. Иначе аз сега имам нужда някой да ме научи как да не правя нищо, за да си почивам. Това е проблема, че в един момент, като станем твърде отговорни и започва ума ни да се върти като рулетка и непрекъснато да мисли, ако така, иначе да даваме ако почивка. Това е много трудно да спрем за малко, за да можем да видим пък какво ще нахлуе, ако успеем за малко да се изпразним ума, да видим какво ще се появи. Много, това също сигурно е въпрос на някакъв баланс, защото в момента, в който си много ангажиран, това също е течение, в което се понасиш. Да. И в един момент, като стане, нали, абсолютно показателно е това с тази пандемия, която се появи. Да. В един момент, като стане един блокаж, ти вече нямаш навиците как да реагираш на тази ситуация. Нямаш почва под краката си, мисля, аз вече не правя нищо. И всъщност цялото ти същество се е градило върху това какво правиш, а не върху това кой си. И тук идва голям сблъсък. Като останеш без това, което правиш и в един момент много хора могат да откачат, защото не знаят кой е, кой са
Да. А знаят какво правят. Много често ние правим хилядите неща, които правим, като страничен ефект по-скоро, като начин да се държим далече или в страни от това, което всъщност ние сме. Много често си запълваме времето с хиляди задачи, за да не оставаме насаме с мислите не, си. То не винаги е съзнателно. Даже в повече случаи е несъзнателно. Много често е несъзнателно. Да. Но е така. И е много индивидуално. За всеки човек, разбира се. Защото аз правя много добре нещата, когато са няколко. Многото ангажимент те увличат и всъщност влиза в един ритъм, който... Какъв режим на функциониране? Който ритъм ти дава удовлетворение по някакъв начин и започваш да се чувстваш добре и започваш да искаш още повече и още повече и още повече. Но в един момент, като спреш и е твърде възможно там да ти е било насочено вниманието и там ти да си се определял с нещата, които правиш. Кой щеше да си ти, ако не беше актьор? Кой щеше да си пак ти? Пак щях да съм аз. Какъв само, че щеше? В друга професия. Същата работа. Кое е това тази част от твърдия селф, така ми идва да кажа, от твърдото ядро на личността, която не се променя толкова с времето, не се променя с професията. Това, което ни остава, тази част от нас, която близките ни познават, може би тази част, която изразяваме или излиза на преден план, когато сме уязвими, когато сме в трудна ситуация. Това, което не зависи от професията, са моралните ценности, например. Да. Те не би трябвало и с възрастта, и с професия, смяна на професия и каквото. Човек не трябва да прави компромиси. И всъщност това е ценното в един човек. Когато обаче живеем във времена с много различни морални ценности, оттам вече се появяват истинските конфликти, защото всеки прави всичко с най-добри намерения. Много малко хора правят нещата с идеята да развалят нещо или с идеята да нарушат нещо, да направят нещо лошо. И проблема в един момент се оказва, че е ценностен. И какво правим тогава, когато сме се докарали да имаме различни ценности? Ами търсиш себе подобни, мисля аз. И защото една птичка пролет не прави. Себе подобни, с които споделяте еднакви ценности и така някакси се стремите вече да ставате все повече и повече. Иначе другото аз пък, да, то пак е някакъв вариант отшелничеството. Имаме колеги много добри, които примерно се затвориха сами, далече от всичко това, което не споделят като морал и като ценностна система в активна част от своя живот. По-скоро борбата да се промени нещо, да станем повече еднакво мислещи. И това, което спомена по повод на това, че искаш да научиш детето все пак да е с социална позиция, с някаква морална позиция, нали ти трябва да се научиш някакси да живееш и с хората, които са с различни ценности. И да можеш да балансираш и да позволиш правото на другите да бъдат различни, но пък да не допускаш да те разрушават теб. Да. И този баланс... Това е най-трудното нещо. И диалог. Трябва да има диалог. Много добре казано. И може би всичко това идва от това колко се познаваш. Аз никога не се опитвам да променя другия срещу мене. Никога и никога не го определям като по-лош от мене или по-добър. Айде, по-добър много пъти си казвам, този е много... Не, но може да не харесваш нещо, нали? Може да не харесвам много неща. Въпросът е, че никога не мога да си кажа, аз съм по-добър. Не, защото аз знам колко тъпоти съм правил, колко грешки съм правил и това до какви неща ме е довел. И в същото време не мога да кажа, че човека отсреща с нещо е по-лош от мен. Не, той си прави грешки в неговите си грешки. Аз правя моите си грешки. Няма коя грешка е по-голяма, по-малка, по-такова. Не, всички хора са на едно ниво като ценност. Въпросът е, че са различни като морални ценности. Но да можеш да приемеш другостта на другия, това изисква... Аз лично си имам моя теория, че хората, които не приемат грешките на другите, са хора, които не приемат собствените си грешки. Абсолютно. Е, разбира се, ти си капсулиран, затворен и неконтактен. Да. Ти по някакъв начин има неща в тебе, които не харесваш и всичко до това... И най-често не харесваш нещата, които в себе си не харесваш другите. И ги проектираш. И ги проектираш, да. И ги виждаш в другите, ги разпознаваш и атакуваш много често точно тези характеристики, които, както казваш, не харесваш. Даже има едно нещо друго, че ти не можеш да разпознаеш дадено качество в човек,
ако го нямаш с тебе. Така е, така е. Ти просто всеки не можеш да го разсъждаш. Ако ти не лъжеш, трудно хващаш. Ако ти не лъжеш, трудно хващаш чуждата лъжа. Да. И не си мнителен, подозрителен, че с някой те лъже. Да. Но мъдреците казват това. Човек трябва да се състезава със себе си и да се сравнява със себе си, а не с другия. Това го учи, да, това го учи и Филип. Казвам, от предишната версия за себе си. На конкурс не те интересува кой друг участва с тебе. Ти днес по-добър ли си от вчера? Това е важно. Това е важно. Разкажете ми за любовта. Кога се влюбихте за първи път? Как се появи любовта при вас? Спомняте ли си? Къде е портала да мина? Аз за първи път, може би в първи или втори клас. Детската градина. Детската градина и в първи и втори клас. Той е по-рано. Аз може и в детската градина съм си харесал някой момиче, но вече не си спомням. Има, аз имам снимки. Но аз си спомням първи и втори клас. Детската градина при мен е доказана. И даже имам и завистливите погледи на връстници, които също бяха влюбени в... Но естествено нещастно... Обекта на желание е бил един. Да? Почти винаги съм бил влюбен нещастно, между другото. Почти винаги съм си харесвал някой, който не харесва мене. Но това е интересно. Така през цялото детство вървиш през юношеството. Така се случва. Според мен е въпрос на самочувствие. Като че ли казваш, че не си дръзвал да потърсиш, може би да се заявиш... Може би имал някакъв тип такъв притеснение да се заявиш пред обекта на любовта, защото много често момчетата са по-притеснителни от момичетата. Да, да, особено в малките години. Спомням си много момичета, в които съм бил влюбен. Да, не чак толкова много. Е, стига да изглежда. Да, момичета, в които съм бил влюбен и не толкова, любови, всъщност, такива взаимни. А как тогава се случи? То може би това се помни повече, всъщност. Така си вървял към голямата любов, която... Ани? А дали? Как откри Ани? Любов от първ поглед ли беше? Ами... Как беше? Как се случиха нещата? Какво правеше тя, когато я видя за първи път? Танцуваше, естествено. Танцуваше? Да, тогава ли се влюби? Тогава ли се влюби ти? Не, бе, то е много успешно. То не е... Няма кой знае каква романтика в това. В смисъл, аз учих в надпис. Мой приятел Додо ходеше с едно момиче, в което си бяха направили балет, и аз отидох да видя момичетата в балета. Да видя какво. Кратко, точно и ясно. Да, и там изведнъж виждам Ани, която показва някакви движения кръшни. И аз не можах да повярвам. След което се запознахме, нали? Почнахме да излизаме някакви заедно. И най-странното е, че Ани е първото и единствено момиче, което си казах, че искам да се ожена за нея. Айде, бе, ти съм... от този момент, да, от първия миг, си мислил, че това ще нещо разбра, вредно, че искам да се ожени за нея. Просто знаех, че искам, това ми е, че за винаги. Видя и каза, това е момичето, за което искам да се ожени. Да, нямаше мисли от сорта на да сме гаджета, просто е така, да, за малко да бъда с нея. Не, напротив. А тя как го прие? При нея как бяха нещата? Разказвала ли ти? Странно. Тя, ако знаеше на колко години съм, нямаше въобще да ми обърне внимание. Какво значи това? Сега. Не, би, тя е 9 години по-малко от мене. Аз да се запозна. Смяташ, че щеше да те отхвърли по възрастови причини. Да, да, да. Тя беше на 20 години, като се запознахме и нямаше никаква представа аз на колко години съм. Малките момичета харесват големи момчета. И харесват, но не и тя. А, не и тя. Слава Богу, не приличах на годините си. Аз винаги съм бил по-младолик. Поне за тогава, сега вече не знам как се кажа, тия бели коси. Както и да е, и ние вече бяхме тръгнали, бяхме станали гаджета, да речем, вече един месец е минало. И аз си казвам, бе, ти знаеш аз колко години съм? Един път в колата. Тя ме кара, защото тя имаше кола, аз нямах кола, аз даже нямах книжка. И тя ме кара до вкъщи и аз викам, знаеш ли колко години съм? И тя супер изненадана от въпроса и викам, и на 25 примерно. Нали, даде максималното, което можеше да даде. Аз викам, и не. На 29. Супер очудена. Извадих си личната карта, показах я. Тя като я видя... И после тя ми разказа, нали, това беше абсолютен шок за мене. Тя после ми разказва. Вика, аз това, ако го знаех, никога нямаше да ти обърна внимание. Но вече бях от месец заедно. Да. Но все пак си бил на 29, не си бил на 30. Да, бе, да. Чувствата къде се? Какво е това възраст? Като се запознах с Аня, аз направих всички магарии, които можеше да се направят. В смисъл, показах и най-лошите черти от характера си. Тя как устоя, не знам. Ето, виж, сега пък можеш да си спокоен. Много е странно. Докато бяхме млади гаджета, направих толкова глупости, които по принцип не правя. Нали, впоследствие
се оказа, че аз не съм пияница, не съм наркоман или някакви такива неща, не хода да правя някакви си, глупости. Да. И в същото това време, докато сме млади гаджета, аз направих всичките неща, които човек може да си извади из водите, този не е добре. Мисля, въобще не е за мене. Но тя, слава Богу, стоя и впоследствие видя, че няма нищо общо. Провини се по всички направления, да. Може би за да изпробваш границата, да видиш докъде и... Не е било съзнателно. Ти си показала една голяма палитра от себе си, да. Която тя казала да. Че си сложна личност, но в крайна сметка тя вече щом те е приела в този ти, в най-цветущ вид, значи, че тя е твой човек. Щом успяла да остане и да устои на всичкото това. Да. Може би това е нещо, което ви свързва също. Да. Но пак ще цитирам Островски. Той не е негова само тази мисъл, от него съм го чул, нали, не е голямото изкуство да свалиш някоя гаджа. Изкуството почва това и го задържиш. Нали? Това е след което брака и така. И при мен е какво? Аз също бях ерген, въпреки че се венчах на 50 години. На 50 късно реши години да се венчаеш? Подписахме всъщност, направихме сватбата. А колко време бяхте от преди това заедно? Ами 7-8 години. Но аз също, това беше първата жена, която си казах, абе утре като дойде ще те попитам, ние до кога ще живеем разделени. Тоест наистина казах, аз искам да се оженя за нея, искам да живея с нея. Освен, че се обичаме. Това тук си съвпадаме наистина. А се запознахме, тя е, Нели е професионален комуникатор, предприемач, пиар специалист и всъщност беше организатор на първите пиар награди и аз бях поканен като водещ и там. Пламна някакси? Пламна, да, нещо пламна. Примерно една година след това изведнъж тя ми се обажда на рождения ден и казвам, откъде пък е запомнил рождения ми ден? И аз да се видим, така. И се оказа, че още тогава имало едно припламване, една емоция, която трябваше да преодолее ни години и да се случат нещата по най-хубавия начин. Но ние сме голямо допълване с нея, сред приятелите много пък и в вече медийното пространство, аз къде ли да го споделим. Тя е не от Нели, аз съм да от Даниел. Ето, кое всъщност ви привлече? Различието или еднаквостта? В смисъл казваш, че сте различни били? Ами, не сме различни. Не сме различни. Ако тя е нея, пък ти си да. Така да е. Това е в ежедневието. Не принципно. А не принципни, няма различия, само в така... Не, имаме еднакви вкусове, еднаква емоция. Еднакво умни са. Даже бих казал, тя е по-добрата половинка от мен. Тя е пълна с идеи. От тогава ние имаме много проекти. Творческо семейство. Абсолютно, да. Абсолютно. Ние имаме много творчески проекти, което някак си ни крепи тази интелектуална възбуда. До това другата емоционална възбуда. Това засилва страстта и желанието в отношението. Това го има при нас. Не мина без спектакъл и сватбата ни. Сватбата ни се случи едни лузя. На една страхотна изба. Тя дойде на кон с народна певица, гайда. Аз като я видях как се е хванала за юздите на един страхотен бял кон, почнах да плача, защото видях, че е притеснена. По-късно разбрах, че чакайки с кома в лузята, кон я е хвърлял при едно откачването, но въпреки тя се е качила. Този спектакъл, да, то беше и спектакъл. Която спомена преди малко, да, красив точно момент. Красивото. Красивото. Да. Естетското и с мярката. Трябва да знаеш мярката. Ако трябва да говоря за мен и Зани, така. Ние пък сме хипер различни. Това е направо. За мен сме много различни. Най-вероятно... Тоест при вас различието е повече. Да, но не знам дали ни помага. Напротив, фърля ни в много крайности. И засилва страстта, вероятно. Или... Засилва сигурно много неща, но и разделя много неща. В смисъл... Различието, аз не знам дали помага или на теория, винаги съм си мислил, че различието, различните хора се допълват. Да. На практика излиза обратното. Имат, да имат нещо имат повече общо, дразги. Трябва да имат нещо съвсем, общо, защото иначе няма как да се скрепи. Да, въпросът е, че нашите общи, ние имаме много общи неща, но те сякаш са скрити зад различия. Аз даже не мога да го обясна. Защото чисто като хора, много си допадаме като...
точно като морални ценности, като възприятие на, на другите хора, на всякакви такива неща. Но, но вече не практически, ами какво да кажа, в битовизма сме много различни. Като в навиците, може би, в ежедневните неща. Да, не само неща. Навици, не само... Обикновено някой е по-разхвърлен от другия, един е подреден, другия иска всичко да е перфектно, да, по най-добрия има, начин. Тя, тя примерно, без да си го налага отвънка, има много правила, които спазва. А аз съм противник на правилата, ако не са основани отвътре. И всичко това, това са ние различия, които винаги ни поставят малко на... Непрекъснато на... да предоговаряте, да, правилата, може би, да, да трябва да се отместват в една или друга посока. Това е динамиката взаимоотношението, така е, да, което е, но тази динамика ни е водила и до много големи кризи и след това, естествено, много сме се събирали много бурно. Аз ние... Как ти де? Как ги преодолявате тези кризи обаче? Казваш, водила ви е до големи кризи. С разговор. С разговор, който... който почва винаги от, от единия. Само, че много е странно, защото винаги си мислим, че аз винаги си мисля, че аз почвам разговора, тя винаги си мисля, че тя почва разговора. И двамата сте имали стремежа към разговора. Ние, аз като се събирахме, нали, като се заженвахме и някакви такива, имахме мъдростта, не знам откъде дойде това, да си кажем един на друг, няма как да не срещнем проблеми в живота си. Няма как... от тук на там. Важното е, когато дойде такъв проблем, да искаме да се съберем, а не да искаме да се разделим. Така е. Да търсите решение заедно. Да, и това по някакъв начин продължихме да го ползваме. И наистина го ползваме. И се вижда, че когато стигнем до, когато стигнем до някакво голямо различие, което вече тотално ще се разделиме, и ние сядаме и казваме, ай, сега да видим какво да направим, за да се съберем. Тръгваме един към друг. А не да си казваме ти си такъв, чао. А защо не мислите преди да се разделите? Що не спрете момента, който ще ви раздели? Защото такъв е живота, откъде знам. За любовта е характерна една спирала на развитие на двойката, която преминава точно през такива събирания и разделечавания. Защото в периода на раздалечаване така някак си се откриват нови неща и после тези нови неща ги привнасяш от двойката. Така че понякога е здравословно това приближаване и отдалечаване, за да може да остане. Но до 3-4 пъти не получиш. След 6-ти вече няма да е. И най-странното е, че накрая винаги си казваме едни и същи неща. Какво си казвате накрая? Едни и същи. Имам предвид, когато се съберем и когато тръгнем да си изказваме кой, какво, защо и как, общо дето винаги е едно и също. И аз всеки път ми го напомня. Добре, ти пак ще кажеш после. Сега пак стигнахме до същото. Yeah. Аз това, ти това, ти това. И факт, наистина е така. И въпреки това, отново тия неща почват да ни дълбаят и да такова. Истината е, че ние сме заедно вече 15-тина години, може би с нея. 15-тина години. Не мисля, че я познавам. Това означава, че тя не спира да се развива. И не мисля, че тя ме не познава. Смисъл, идеално. Някакво такова винаги е, че... Винаги излизат нови човек, и непознати, нали, страни. Човек, като ги чуе тия години и си казва, тия хора вече сигурно си умръзнали. Не сме си умръзнали. Даже напротив, имам чувство, че от 2 години сме заедно. Въпреки това, все едно цял живот сме били заедно, защото вече, нали, това сме си свикнали един за друг, всичко е такова. Но като познаване, като откриване, това не може да се... Коя е тази красива непозната, която чувствам толкова близка? Едно, че съм познавал и живял с нея винаги. Истината е, че тя си е много красива, разбира се. И няма нещо, което да не харесвам в нея. Но това е толкова хубаво да го чуеш. Ама, ми, тя си е такава. Вие сте уникален пример за много млади хора, според мен, които има какво да научат от вас и за работата ви, и за отношенията. Най-вече за отношенията, които изграждате с жените до вас. Обливката винаги е прекрасна, но вътре като влезеш има всякакви неща. Сега някой като ни гледа отстрани и ще каже... Не сме в обливка в момента. Не сме в обливка. Пак сме в обливка. Някъде, да. Защото, нали... Леко си открехнал, само си загапнал, че има проблеми, но не казваш какви са тия проблеми. Ако тръгне някой да развива тая тема, ще ви, те и богатите плачат, нали? То няма хора без проблеми. Въпросът е какво правим с тях и нали, как се справяме и дали работим по това да ги преодоляваме и дали работим заедно или по-отделно. В този случай ти казваш, че вие ги работите по това заедно. Така че... Да. Представянето винаги е добро. Ето сега сядаме тук и някой седи и гледа и си вика, тия какви са добри хора. Обаче, дали е така? Всеки си има неговите...
Аз съм казал това, всеки което си има трудности, което съм преживял. Всички двойки преминават през различни кризи, дори най-малкото кризи по жизнения цикъл на една двойка, които се случват неминуемо. Въпросът е, че когато има желание, има любов и двамата гледат в една посока, те се преминават така тези кризи. Има това, което ти спомена, че сядате и решавате как да тръгнете един към друг. Това е. Разбира се, не може да ядеш само сладко. Трябва да има и кисело, трябва да има и горчиво, за да разбереш, че има и сладко, да се върнеш при него. Това е страхотно. Иначе не е интересно. Благодаря ви за този изключителен разговор, много откровен и много смислен. Благодаря ви, че ме направихте част от вашите отношения, от работата ви, от спортала, сериала, който го очакваме кога по БНТ-1? 2 май, 9 часа мисля. 2 май, 9 часа. 2 май, епизод. Ще го гледаме задължително. Благодаря и на вас, уважаеми зрители. Ще се видим отново следващия четвъртък в 23:30 по БНТ-1.